Цените на горивата тръгнаха нагоре. В момента средната цена на най-масовия бензин А95 във веригите е 2,07 лева за литър, а на дизела 2,06 лева. В Кърджали обаче на 29 март цените на дизела и бензина по бензиностанциите бе 2,10 лева за литър, при положение, че само преди дни хората зареждаха с около 15 стотинки по-ефтино гориво. Според таксиметрови шофьори в Кърджали цените са едни от най-високите. То, Кърджали са най-високи момента, като се гледа на другите градове. То най-високото Кържали момента са цените. Аз често пътувам извънградско, с 4, 5 до 10 стотинки стигат, не знам. Разлика, голяма разлика има между нас. Като София сме тук. В същото време нямат и достатъчно работа. Нали, като няма училища, детски градини, се. Много се отразява, прекалено много. А това, по думите на Хабил, ще се отрази и на цените на таксиметровите услуги. Знай 50, да, вътре градско, то разстоянието вече, ако е повече, още 50 се дига. Ще има ли повишение на тази цена? Ще има, да. То с колегите даже сме приказвали за да се дигнем и ние цените с 50 стотинки отгоре. В действителност увеличението на цените на горивата се усети още през месец февруари, а в края на март то достигна 13% според Българската петролна и газова асоциация. Тези цени обаче няма как да не се отразят и на други сфери, като транспорт, търговия, хранителни стоки и други.